Моята история за пробуждане, цел и любов. Казвам се Джак М., роден през юни 1981 в Мексико. Няма нищо красиво в моята история. Нищо, което си струва да се пее или пише като приказка. Белязан съм от тъмнината на живота, от следите, оставени от счупените пътища, несбъднатите желания и грешните решения. Животът ми не започна в светлината, нито се изгради върху основа от радост. Още от млад се приближих до духовността чрез секта, маскирана като братство. Но скоро разбрах, че зад всяко обещание за спасение се крие само егоизъм и човешки лъжи. Отдръпнах се без много думи, без шум. Вместо да намеря траен мир, открих само разочарованието, нищото, което винаги ме съпровожда. Затвърди се идеята, че всичко е относително. Ако светът е счупен, защо да търся отговори? Заминах за Европа, след като завърших университета, търсейки нещо, което дори не знаех какво е. В Прага бях свободен. Има нещо във въздуха там, отчаяние и екстаз. Самият град е пропит със мрак. Алкохол и жени на разположение. Представата да си 23 годишен латиноамериканец в източна Европа. Обичах кафявата си кожа, толкова презирана в моята страна. Говоря чешки, да, от любов към езика, защото всичко около мен беше загадка без решение. 7 години живях там, без посока, без цел, просто се плъзгах от едно желание към друго, от една среща към друга, към следващото заведение, винаги търсейки нещо, което никога не откривах. Живеех за себе си, бях свободен, в балон, който никой друг не можеше да разбере. Животът ми беше празен, но трябва да кажа, че в несъзнателността си бях щастлив, много щастлив. Когато се върнах в Мексико, си помислих, че мога да намеря осезаема цел. След известно време на подготовка и провалена фирма, изоставих мечтата да бъда предприемач, за да се примиря да бъда обикновен служител. Въпреки това, способностите ми позволиха да получа позиция сред 1% от най-високоплатените в страната. Помогнах на много хора, да, но никога не е достатъчно, хората винаги искат повече. Това, което в началото е доброта, се превръща в задължение. И после ставаш лош, когато вече не искаш да даваш. Материалият ми живот беше изграден върху крехка основа, илюзия. Нищо не ме караше да се чувствам пълен. Парите не запълваха празнотата, а самотата само се влошаваше с времето. И тогава, насред всичко това, я срещнах. Мако, име, което, въпреки всичко случило се, продължава да звучи като постоянен ехо в съзнанието ми. Тя не дойде да ме спаси, нито аз нея. Срещнахме се като две изгубени души, търсещи нещо, за което дори не знаехме, че се нуждаем. От първия момент присъствието й ме повлече, погълна ме. Влюбих се в нея, дълбоко, с интензивност, за която не знаех, че съществува. Нейната красота, нейната лудост, нейната чувственост, нейният бунт, красивите й очи, и едновременно с това нейната безгрижност, нейната тъмнина, нейната липса, нейната несигурност и нейната уязвимост. Реших да й помогна и чрез това да помогна на себе си, тя беше надеждата, никога преди или след това не съм виждал някого такъв. Исках да я извадя от това, което правеше, да й дам нов живот. И тя се съгласи, мислех, че сме намерили пътя заедно. Дори нося белега от името и върху ръцете си, не ми трябват татуировки, нося белега на избраните. Но скоро разбрах, че любовта не е достатъчна. Връзката ни се разпадна накрая. Изгния под тежестта на същите сенки, които и двамата влачихме. Това, което в началото изглеждаше като убежище, се превърна в бойно поле. Знам точно в кой момент счупих сърцето й, останалата част от него се е в буклук в кофа с капак, прекалено тежък, за да може да го повдигне и да го извади. След това нищо не беше същото. Разрушихме се един друг, наранихме се по начини, които все още ми е трудно да приема. Предадохме се, бутахме се отвъд границата и въпреки това никога не можех да я пусна. Любовта ми към нея си остана. Макар че всичко, което споделяхме, беше ужасно. Като два котки в чувал, които се опитват да излязат, наранихме се прекалено много. Докато връзката ми с Мария се разпадаше и професионалният ми живот се срина. Предателството беше константа, сянка, която никога не ме оставяше на мира. Колегата ми, човек, който познаваше усилията и таланта ми, използва софтуера ми, за да получи длъжност, която беше моя, длъжност,
която бях спечелил с жертви, са безсънни нощи, с пота на челото си. Работих по проект, който група инженери, поквалифицирани от мен, не можеха да завършат. Изкарах го сам, без подкрепа, без помощ, за дни. Направих за дни това, което те не можеха за месеци. И наградата ми беше уволнението. Уволниха ме. Официалната причина беше, че не съм спазвал протокола, че съм прескачал правилата. Но истината беше много погорчива. Мразеха ме, защото бях по-добър от тях. Мразеха ме, защото доказах, че не се нуждая от тях, че мога да се справя сам. Всичките ми усилия, всичката ми отдаденост се изпариха, сякаш не са имали никакво значение. Да видя как работата ми се превръща в нещо, което другите си присвояват, докато аз оставам с празни ръце, беше удар, който все още не мога да преживея. Всичко, което бях изградил, се срина пред очите ми и нямаше нищо, което можех да направя, за да го спра. Падението беше неизбежно. Загубих работата си, взаимоотношенията си, стабилността си. През това време алкохолът се превърна в единствения ми спътник. Беше бягство, спасение, облегчение. Но алкохолът само засили всичко, празнината, която чувствах, се разшири още повече. Нямаше утеха в топлата напитка, нямаше утеха в хората, само празното ехо на собственото ми отчаяние, на собствената ми празнота и самота. Трябва да кажа, че в компанията ме караха да пътувам повече от 1500 км до друг град. Бях далеч от дома, когато това се случи, и се случи след месеци на отхвърляне от страна на колегите ми. И в тези дни, Мак беше особено жестока. Каза ми, че ме отвращава, че никога не ме е обичала и че ако не беше заради парите, никога не би била с мен. Че всички пъти, когато сме били заедно, тя го е ненавиждала. Нарани ме повече, отколкото някой друг някога ме е наранявал. И го направи подигравателно, разказвайки ми как прави секс с любимия си Еле, без предпазни средства, и ми предлагаше услугите си едновременно, срещу пари, разбира се. Започнах да я наричам мръсна кучка, за което много съжалявам. Защото, както казва Суруана, кой греши повече? Тази, която греши за пари, или този, който плаща за грях? Гладалайара беше най-мрачният период от живота ми. След всичко, което преживях, душата ми беше счупена. Празнината, която чувствах, беше повече от емоционална, беше дълбока дупка, която не можех да запълня с нищо. Всеки ден се чувстваше като дълга агония и макар да намирах утеха в алкохола, празните разговори или в каквато и да е ефимерна разсейка, нищото си оставаше същото. Животът сякаш се разпадаше и аз не можех да направя нищо, за да го спра. Чувствах, че животът ми е напълно извън контрол, сякаш вселената ме беше завлекла в бездната, без да ми даде шанс да реагирам. Още в Гуадалатара нещата започнаха да се разпадат още по-бързо. Не само бях загубил посока, но и започнах да чувствам, че нещо ме дебне. Нощите бяха дълги и тежки, и всеки път, когато бях сам, имаше нещо в атмосферата, което не можех да обясня. Започнах да виждам сенки, фигури, които се движеха в ъглите на светлината, дори когато знаех, че няма никой друг в стаята. В началото си мислех, че е въображението ми, че може би съм прекалено уморен или стресиран. Но с времето тези сенки станаха понастоятелни. Оставаха там, наблюдаваха, чувствах присъствието им, дори когато не ги виждах директно. Бях на тъмно място, не само в ума си, но и в заобикалящата ме среда. Тогава, търсейки отговори, започнах да слушам видеа старо и канализации. Не съм човек, който е вярвал в тези неща, но в този момент бях толкова загубен, че всяка възможност да разбера какво се случва, беше достатъчна, за да я опитам. В началото четенето на Таро, което открих, беше доста общо. Но една вечер всичко се промени. Жена говори 1 час за моя живот. Беше ужасяващо точно, до там, че описваше ситуацията ми с детайли, които не можех да игнорирам. Първо, тя говори за миналото. Казваше неща, които само аз знаех, неща, които се бяха случили наскоро. И го направи с такава точност, че ме остави замръзнал. След това започна да говори за настоящето, работата, предателството, вътрешните борби, Мак. Описваше живота ми, всяка дума пасваше. Но това, което наистина ме шокира, беше, когато говори за бъдещето.
Говореше за божествена защита, за ангели, които ме заобикалят, за избраните и за цел, която все още не разбирах. Каза ми, че не съм сам, че всичко, с което се сблъсквам, е част от нещо по-голямо. Трябва да кажа, че никога не съм се свързвал с тази жена, но продължавам да гледам нейните четения и тя продължава да описва всеки ден това, което се случва в живота ми. Макар и тези думи ми носеха известна утеха, чувствах и страх. Сенките си оставаха, а с всяко ново слушане на канализацията, сякаш тежестта на положението ми ставаше още по-реална. Започнах да се чувствам хванат между два свята, единият пълен с болка и мрак, а другият още по-мрачен, но сякаш отдалечен. Бяха като ходене по въже над бездна, без да знам какво има от двете страни. Приятелите продължаваха да си отиват, предателствата продължаваха, жестокостта на Мак също. Една вечер щях да се обеся с кабел, но нещо се случи и реших да се помоля на Бог за помощ, нещо, което не бях правил от години. Бог отговори, в молитвата си молех само, ако Мак не е за мен, моля да спре да ме боли. Честно казано, нищо друго не ме интересуваше, само тя. Бях прекалено уморен, прекалено болен, не можех повече. Болката не изчезна, но отслабна достатъчно, за да мога да се изправя и да се върна към себе си, което и направих. Корумпираната фирма, за която работех, естествено, не ми плати справедливо обезщетение, така че се върнах с много малко пари и много дългове. Прекарах няколко дни вкъщи, докато се случи нещо ужасно. Една сутрин излязох да разходя кучето си, нещо, което правех редовно. Въздухът беше тежък, но не му обърнах особено внимание. Тръгнах си по улиците, без да подозирам, че този ден ще промени всичко. Изведнъж група полицаи ме спряха. Първоначално си помислих, че е рутинна проверка, но скоро всичко стана странно. Обявиха ме за виновен в носене на наркотици и оръжие, неща, които никога не съм имал. Не разбирах нищо, бяха решили, че съм виновен. Оковаха ме веднага, пред кучето ми, и ме отведоха, без да ми дадат възможност да се обадя на някого. По пътя, докато бях в патрулната кола, ми обясниха всичко. Един от полицаите, с цинична усмивка, ми каза, че това няма нищо общо с мен. Бил е разчистване на сметки. Оказа се, че съпругата на мафиотски съсед изпитвала чувства към мен, и мъжът решил да ме замеси в този кошмар. Най-ироничното беше, че аз дори не знаех кои са те. Не ги познавах, нито него, нито нея. Прекарах 2 дни в затвора. Мястото беше мръсна дупка, влажни стени, непоносима воня, но успях да си намеря приятели и Бог ме пази. Докато бях там, корумпираните полицаи се възползваха, за да обират дома ми. Казаха, че търсят доказателства, но единственото, което направиха, беше да откраднат. Когато се върнах, липсваха компютрите ми, телефоните ми, таблетите ми, раниците ми, всичко, което имах ценно. Беше сякаш бяха решили да унищожат не само свободата ми, но и всичко, което бях изградил. Но отнесоха и страховете ми. Там, в тази ситуация, получих първия директен знак от Бог. Без финес, без съмнение, без глупости. Дни преди това, тарологът каза, че ще намеря перо на напълно неочаквано място и че в този момент ще знам, че Бог е с мен. В килията, докато чаках решението, мръсна и залята скал по подметката на обувката си, намерих бяло птиче перо. В този момент имах откровение, Бог беше с мен и нищо нямаше да ми се случи, и така и стана. В крайна сметка успях да докажа невинността си. Излязох свободен, без никакви последствия, но това преживяване ме белеза. Намерих това, което търсех. Да знам, че могат да измислят толкова голяма лъжа, че могат да разрушат живота ти за миг, ми остави рана, която все още не е заздравяла. И въпреки това, ето ме. Излязох от тази дупка, макар и да не съм същият, сега съм посилен и не се страхувам. През всичко това, молитвата се формираше, имаше няколко версии, не като нежно решение, а като горчиво спасение, родено от отчаянието, от необходимостта да намеря нещо по-голямо от празнотата, нищото. Въпреки вътрешните демони, молитвата ми позволи да започна да се пресъздавам, бавно. Нищото се превърна в един вид сила, която вече не беше разрушителна, а преобразуваща. Това беше само началото на поредица от събития, които ме доведоха до предела на поносимото.